Господин Армянов е партньор, той е член на управителния съвет на Българската асоциация по отопление, вентилация, климатизация. И когато си говорим така, че имаме проблем, трябва да, нали, ние всъщност през годината много често сме стигали до въпроса, ами сега какво? Какво от това, че знаеме, че е зле? Ми трябва да, нали, какво е решението? И за да видим решения, помолих господин Армянов така да подготви няколко неща, да покаже какво всъщност правят в чужбина, но и да видим какви са вариантите. Здравейте, благодаря на всички за това, че дойдохте и отделихте от времето си днес за нас. Ще започна с няколко неща от глобалното към локалното. Моля за следващия слайд. През 2016 година СЗО са изчислили, че повече от 90% от децата до 15 годишна възраст дишат толкова замърсен въздух, че той е силно вреден за тяхното здраве и около 600 хиляди деца са починали от остри инфекции на долните дихателни пътища, причинени от лошо качество на въздуха в помещенията. Много скоро, на 20 септември тази година, отново СЗО с вестник Guardian разкриха, че 98% от европейците дишат толкова замърсен въздух, че това води само на континент Европа до 400 хиляди смъртни случая годишно. Има интерактивна карта и на вестник Guardian и на СЗО. Всеки един от вас може да достъпи и да види града, в който живее. Естествено, градовете са по-силно замърсените, а там са и основно училищата. Проучване на Европейската комисия от 2014 година показва, че всеки учебен ден 64 милиона ученици и 4,5 милиона учители дишат в класните стаи изключително замърсен въздух, което води до сериозно годишно увеличение на респираторните заболявания, както на астма и алергии. Това са най-честите заболявания от лошо качество на въздуха. Благодарение на това Европейската комисия публикува и наръчник как да се правят екологично чисти и добри училища в Европа. Ето наръчника за здравословната среда в европейските училища. Преди малко Христо показа изчисленията на Европейския център за контрол и предпазване от заболявания. Няма нужда да ги повтаряме отново. Когато има проветряване, дори нулевия пациент да е учителя, той ще зарази само едно дете. През 2018 година Великобритания публикува Building Bulletin 101, който е на техния департамент по образованието, инициатива и всъщност изисква въвеждане на датчици за измерване на въглеродния диоксид в класните стаи и устройства за проветрение. След като това нещо се направи, трябва да се удостовери, че тези устройства осигуряват непревишаване на въглеродния диоксид от 1000 частици на милион, 1000 ppm и максимум 1500 на ден в порядъка на 20 минути. След като се изпълни това нещо, Департамента по образование възстановява инвестицията на училищата в Великобритания. Ето го как изглежда. А това е електронния сайт, който е Online Magazine for Teachers или за директори и учители електронен сайт, който Министерството на образованието в Великобритания публикува, обновява и както виждате, още началната страница Is your classroom ventilated good enough? Това е последната им инициатива, защото директорите на училища в Великобритания са надали глас, че няма достатъчно финансиране на тези мерки, дори и в Великобритания. Моля за следващия слайд. Вестник Guardian през 2020 година цитира тогавашния канцлер на Германия Ангела Меркел. Вентилацията е може би най-евтиното и ефективно решение за справяне с респираторните вируси, включително и COVID. Знаете, че и Робърт Кох институт в Германия доказа, че COVID тогава беше респираторен вирус. След като това нещо беше публикувано на 30 септември 2020 година, през следващата година правителството на Германия гласува 500 милиона евро за вентилационни системи в училища, детски градини, музеи, театри, обществени сгради. Малко след тях и Нидерландия, министър на образованието Ария Солп обяви финансови мерки от 360 милиона евро в рамките на няколко години да инвестират в подобряване на вентилация в училища, класни стаи и детски градини. Какъв е примерът и малко по-на изток? Чехия, отново страна от бившия соцлагер, както и България.
Българска фирма изградила в чешко училище в град Пилзен. Предполагам, повечето от вас, като чуят Пилзен, се сещат за една хубава бира. В Пилзен, ето как изглежда града, ето го и училището. Българска фирма съвместно с чешки партньори е изградила вентилационни системи в класните стаи. Ето така са монтирани под прозореца. И благодарение на датчици за качество на въздуха са изчислили, че в един учебен час средно около 2,5 кВт час се генерира от учениците и учителя и около 500 литра въглероден диоксид се генерират само в класната стая. Моля за следващия слайд. Изследването на въглеродния диоксид показва, че засмуквания въздух от класната стая е с 1200 частици на милион, 1200 ppm въглероден диоксид, а пресният въздух отвън е с 450 и той се подава филтриран вътре към децата. Енергийните разходи. Външния въздух от минус 10 градуса след съоръжението за рекуперация на енергия и вентилиране се подава с 17-18 градуса. Тъй като няма отваряне на прозорци за проветряване, разходите за отопление на училището са спаднали с около 29%, приблизително 29% на годишна база. И на следващия слайд, ето го, тук ще видите, това е награда на тяхното Министерство на енергетиката и екологията за този проект за училището в град Пилзен. Ето как изглеждат и устройствата, монтирани в класни стаи. Те могат да бъдат колонен тип, могат да бъдат таванен тип, не отнемат от пространството в учебна стая. Ето как изглежда монтирано такова съоръжение под прозореца. Ето и навън. Всъщност не променя коренно фасадата, а предоставя изключително качество на въздуха на децата. Какви са ползите за България? Преди да минем пред ползите за България, всички вие ясно установихте, че сме идентифицирали проблема с въглеродния диоксид. Ще ви покажа едно малко отклонение. Това е филтър за вентилационна система и същия такъв филтър след 6 месеца монтиран на малка Софийска уличка на 3 преки от тук, засмукващ от вътрешния двор на Кооперация. Засмукваме във вътрешния двор, където има дръвчета и би трябвало въздуха да е чист. Но след 6 месеца виждате бялата филтърна материя как изглежда. Колкото и мерки да предприемем, ние живеем в градове, а тези градове са силно замърсени, както видяхме и преди малко. Трябва да има механична вентилация с филтриране на въздуха, защото финните прахови частици, въглеродния диоксид, всичко това нещо минава през този филтър и ако то не полепне тук, то щеше да е на белите дробове на децата, живеещи в това място. Какви са ползите от тези системи за България и съответно защо в Европа вече това нещо се изпълнява от няколко години? Механичното проветряване с рекуперация на енергия води до по-добър микроклимат, по-ниска заболеваемост на учениците и учителите, съответно по-малко разходи за болнични, освен за учителите и за децата, ами по-малко отсъствие на родителите, за да са вкъщи и да гледат болните си деца. По-добра концентрация и усвояване на преподавания материал, съответно по-добри когнитивни умения и по-образовани деца, които един ден ще влязат в работната сила на страната. Това, според Риеслоп, би довело при инвестиция от 360 милиона, както казахме, от 36 милиона, би довело до 67 милиона по-малко пари за лечение и 106 милиона евро в бъдеще като по-високи брутен вътрешен продукт на страната. По-ниски разходи за отопление. Примерът в Чехия ясно показва, че с приблизително 29% са спаднали разходите за отопление на едно училище. Ако това нещо се направи във всички училища, разходите на държавата за отопление на тези училища ще бъдат коренно по-малки. И разбира се, по-нисък въглероден отпечатък на сградния фонд, което ще даде възможност за по-голяма квота свободна на държавата да търгува на пазара за квота въглероден диоксид. Само за секунда предното, едно кратко датско проучване, че когато има системи за проветрение в класните стаи, математическите задачи, тъй като най-лесно се изчислява с тях, се изчисляват 14% по-бързо и по-ефективно, с по-малко грешки. И последното нещо е, ние обичаме ли децата си по-малко? Знам, че е много агресивно като въпрос, но държавите, в които съществуват финансови стимули за изграждане на такива вентилационни системи през различните години, българската фирма, партньор на Българска асоциация ОВК, ни подаде тази информация
Има изпълнени проекти в Португалия, в Чехия, в Полша, в Румъния. От тази година има по плана за възстановяване и устойчивост заложени програми за финансиране и стимули за инсталиране на вентилационни системи за проветрение и датчици за качество на въздуха. Надявам се, че от следващата година и в България ще има. Мисля, че има такава програма и че е въпрос на малко законови мерки да бъдат правилно насочени тези програми към подобрение на училища, детски градини и общия сграден фонд на държавата. Много благодаря.